конкурса от 12-35 годишния Виктор Виконов от Столичната дирекция на вътрешните работи. За първи път на 35 години разбира се, че има своите амбиции да направи своето участие традиционно, а защо не този път да си тръгне и с едно от първите места в различните изпитания. За пореден път да припомним 31-во издание с домакинството на град Кърджали. Града се разписва не само като домакин на ендуро, офроуд и 4 по 4 състезания, но ето, че вече има и своята домакинска проява с пътен полицай на годината. Общо 70 състезатели, от които 58 мъже и 12 жени. Това състезателни дни, 5 дисциплини. Стрелба, решаване на казуси, решаване на теоретични изпити и до лекарска помощ, както разбира се майсторско управление на автомобили и майсторско управление на мотоциклети. Аз отново припомням на тези, които преминаха през автополигона или мотополигона, да се отправят към изпита за първа до лекарска помощ тук към края на мотополигона в военния клуб в Кърджали, за да преминат и тази част от дисциплините, включени в конкурса пътен полицай на годината 2025. Аз пък на своя ред ще припомня, че специално за зрителите и гостите на град Кърджали и всички, които присъстват тук на терен, от нашите домакини са подсигурили шатери, където ще може да се запознаете вие лично, вашите деца, семействата ви. С време при нас всичко се случва като по ноти, нямаме липси, нямаме забавяния. Всичко е в перфектна строева подготовка на старта номер 58 и това е 38 годишният представител на морската ни столица Ивайло Ножаров, младши автоконтролер, който до момента определя като най-трудна дисциплината с изпитание Български червен кръст до лекарска помощ. Много странно, участва за 4-ти път в състезанието и най-голямото предизвикателство за него са стрелбите. След финала на номер 58 следва размяна на щафетите, най-малко на микрофоните. И такава размяна на микрофоните, размяна на машините, размяна и на нашите изнесени импровизирани студия. Най-сетне сред хората, пътищата и автомобилите се чувствам на място като дългогодишен водещ на едноименното предаване и разбира се като дългогодишен коментатор на най-епичната битка сред полицаите. Пътен полицай на годината, като на плам, огрядка слънце, полигона на автомобилите не само дава по-голям шанс за изява, за разлика от този коридор там с моторите, но наистина прави всичко възможно така, че състезателите да дадат всичко от себе си. Финал е номер 21, като на кантар забива своето возило с време 1:38:06. Когато жените коментаторки са по-бързи от мъжете, се случват такива неща, ние с моторите да приключиме по-рано. Това разбира се е закачливо намигане към моят колега Светослав Костов. Няма как, просто защото трасето с моторите леко по-кръсо, леко по-тясно и леко по-кратко. Кратко е с около половин минута. Премерния мотоциклет на Румен Евтимов в Столичната дирекция на вътрешни работи вече едно финал. Видим ли за... Кажи, мама за теб, кажи, те няма... Съсадки номер 3 Анатолий Пейчев, главната дирекция на МВР в Силистра. Получи сигнал за старт. Малко позакъсня, но пък най-вероятно ще наваксат. Сега като гледам по 50 момента на полигона.
Ето и неговия финал с номер 4 Йосип Изепков от Областна дирекция на Градина. Очакваме номер 25 и това е 34-годишният Вестислав Свирецов, младши автоконтролер от Областна дирекция на вътрешните работи, град Бургас. Още един представител, който бележи своето 17-то поредно участие в националният конкурс.
Веднага след представителите в момента на полигона за майсторско управление на автомобил, представителите от Бургас. За сега 45-годишния Съби Венцислава Чулатов. Старт на номер 11 и при мотоциклетите. Това е младият, но талантлив 27 годишен Андрей Петков от Пътна полиция Варна, който със срещата си 27 години участва за четвърти път в конкурс. Имаме представителка на учителка на висока. Сезар 28 на автополигона Любомир Петров, младши инспектор от областна дирекция на МВР в Кюстендил, това 37 години. Второ участие за него в конкурса пътен полицай. Най-трудната му дисциплина е мотополигона. Първо ще мине през автополигона, след това през мотополигона. Няма начин. Явно кюстендилци са тренирали много тази година при управлението на автомобил, за момента бели флагове и прилично добро време, поне за момента остават си два елемента до края на преминаването на трасето за Любомир Петров от Кюстендил. Гараж напред, след което ще се отправи и към финала на Кантар. Една 18-70. Номер 29. Сезар 29, Тончо Тончев, областна дирекция на МВР в Търговище. Това на 42 години, 6-то участие на него в конкурса пътен полицай на годината.
С номер 19 на мотополигона Валери Панакасов, областна дирекция на МВР София област. Това е 20-28. Тук вече стигнахме до смяната от номер 30 до номер 58 на автополигона. Първият, който ще стартира сега от втората група е Георги Янев от Ямбол. И ето, че вече нещата се завъртяха в своя абсолютно естествен ритъм. Ако с 30 номер започнахме коментарите от 3 мотоциклетите, с номер 30 вече наблюдаваме майсторското управление на автомобил, така че отново ще наблюдаваме същите тези момчета. Всички, които преминаха при мотоциклетите, хващат здраво волана на автомобилите и обратното след волана на автомобилите. Здраво се хващат за мотоциклетите. Номер 21 при мотоциклетите и това е 25 годишният 21. Точно така. Номер 21 за съдиите и за журналистите, отразяващи от преварата. 25 годишният Владимир Фиданов. Представител на Пътна полиция Смолян и тук отново припомняне от историята на състезанието и прекрасното състезание, което помним преди години. След приключване днес на последните две дисциплини, съдийския състав ще има доста работа. Упражнения по изваждане, събиране, умножение, проценти, наказателни точки. Така че до вечера на гранде церемонията да научиме името на носителят на приза. Фотополиза на годината 2025, както разбира се и победителите в отделните категории. Номер 24 при мотоциклетите на вашето внимание със своя 13 годишен опит като участник в Пътен полицай на годината. Участвал е точно 13 пъти 40 годишният Юлиан Николов от Велико Търново. Тук опита най-вероятно ще си каже думата и да, това се случва в момента на трасето. Виждате колко е уверено се движи със своя мотоциклет. Много здраво държи поводите на тези 650 конски сили, на двуколесните. Начало аплодисменти за тази прекрасна МТС в лицето на Юлиан Николов, представителят на старопрестолната столица Велико Търново. Номер 20. За него професията е въпрос на чест и достоинство. Това посочват в анкетите, които любезно са попълнили всички наши участници. Така че имаме повече информация за тях не само в професионалният им, но и в личният живот, защото не забравяйте, че пътните полицаи преди всичко са хора и имат, както разбира се, своят професионален, така и своят цивилен живот. Аплодисменти и финал за номер 25 при мотоциклетите с време 43-31. И така, номер 26. Припомняме нам характеристиките при моторите 650 кубика. Много мръста господа водят най-често.
с ръката, която гледа да си да газ. Желаем успеха номер 26. И това е 45 годишният представител на Кърджали. Аз ще правя камера, на председателите, които са домовите, автомото полигона да се отправят към военния клуб в Кърджали, за да приемат и политически и технически изпит по първа долекарска помощ. С 39 номер на автополигона Ангел Исаев, четвърти път участва в състезанието на трето място на преварата в София през 2022. На втори през 2023 в Бургас също е на второ място. Картана на 16:91 за Ангел Исаев от Велико Търново. Председателят на дирекция на Мелия Смолен, това е Георги. Аз в дирекция на Мелия Освера на 29 години. Има по-трета поставя Горна на второ. На дисциплината на майките и държавни организации. Още близо 20 участника до финалния 58 стартов номер, през наблюдаваме в нашите превърнати с автомобил. След което си имаме удоволствието за своя човек да реализиране имената от днешния списък. Така че да представите лапарите участнички в пътите. И знае на 31 кой го искате по време на годината. Още добре време, значи 12:01. Това е най-добре 9 за последния от Бургас. Димитър Кочев Бургас най-добро време до момента пределяването на автополигона.
Финал на 53-14. И опълня към наистина дебютантка в състезанието Вики Фейзуева, тя е Варна. Една година служи в пътната полиция. Най-трудните дисциплини за нея е специализираната подготовка, да видим как ще се справи сега с майсторското управление на автомобил. Като за първо участие много добре се справи 25-годишната представителка на пътна полиция Варна. Една 48-8-2 като време, постигнато без наказанията. С стартова позиция и стартов номер 63 предстои наблюдаваме представителят на пътна полиция Шумен. И това е Йоана Йорданова, която участва за трети път в националният конкурс Пътен полицай на годината. Като вероятно рутината и опита ще се каже пълната, това обаче ще разберем в крайна сметка в крайното класиране. При всички положения Йоана работи в системата на МВР от 7 години и точно от толкова е служител на пътна полиция. В своя цивилен живот като личен автомобил също управлява автомобил с марката Volkswagen. Предполови своето изпитание до момента, следва успоредно паркиране. Бял флаг, чудесно изпълнена маневра, тук само за секунди обърка посоката на скоростния лост, няма как, често се случва при автоматична трансмисия. И ето го финала, който категорично отбелязва време
1:40. Много точно. Ето системата на МВР от 18 години, а от 7 е служител на пътна полиция. Участва в националният конкурс за 3-та година. И в анкетата посочва, че нейният личен автомобил е като този на президента, Шкода. Ако в ежедневието си ползва автомобил със свършни скорости, съвсем нормално е тук състезателите, ако до момента не са се докосвали до автомобила, предоставен за надпреварата, да има колебание при избора на режим, но няма. След представителката на пътна полиция Варна, която в момента е на трасето на състезателната трасе за майчинско управление, ще наблюдаваме втори представител от град Варна в трасето на младши автоконтролер Мария Господинова. Много е радване за представителката на Варна, като време, пак казвам без наказанието. Мария Господинова попълва от Ямбъл, вече е на трасето. Доколкото виждаме в анкетната карта, също дебют в състезанието. Иначе от 3 години работи в пътна полиция.
Тридесет и 22 като време